Аз съм мистер Джакпот, здравейте в новия епизод на Euro Truck Simulation. Благодаря ви за коментарите, че ми написахте с кое копче се пускат тези тромби. Продължаваме. За днескашния епизод си мисля да отидем да направим още един-два курса с двойните ремаркета, защото ми се кара. Предния епизод стана истински фурор. 5000 гледания. 5000 гледания почти. Съм супер благодарен за това. И както и на вас ви харесва да гледате, така и на мене ми харесва да играя. Тук на борса ли има, какво има, не знам. Трябва да се намерим откъде да се вземем товар. Ти борса ли си? Да, ама няма да работиш, защото е късно вечерта. И беше борт компютъра, точно така. Много неща ми написахте как да таковам, как да ги оправям. Я да видим. Оп. Да, от тук може да се вземем товар. Сега ще видим дали ще има двойно ремарке за нас. И да ще отправим още нагоре към Скандинавията, да разкрием колкото са мои повече градове. Защото ми написахте също, че е супер красиво нагоре. Така, багер. Не. Не ми харесва. Тая работа не е за нас. Тая работа не е за нас. Оп. Чупехме малко камера, ама нищо му няма. 1%. За жалост пак е вечер. 4 часа сутринта на зазоряване. Се надяваме да се разсъмни малко, че да може да вижда TV. Така, фарчета, дълги, къси. Сега да видим тук каква работа ще има за нас. Че не трябва да кинти. Защото 27 000 евро не остана само. Е, стига, бе. Този път вече съм го минавал, аз от тук дойдох. Ще обиколим всичките борси, да видим. Тук в този град има доста борси. Се някъде ще има някаква хубава работа за нас. Питах ти много за волана. Откъде съм го купил, какви му са настройките и така нататък. Направил съм ревю на волана. Така че който не го е гледал, може да отида да огледа в ревюта. Там го разопаковах, показах го. Купех го от Технополис за цената на 115 лева. Я да видим сега. Има ли нещо тук? О, двойно ремарке. О. Да, вземем та. Пак в някакъв странен град ще отидем, на който не мога да му прочета името. Сега тук откъде са твари, бе? Явно от тук. Та, сега като излезем извън града, ще почна да ви разправя малко за волана. Защото ме задавате въпроси, аз съм добър. И искам да ви отговарям. Откъде ме е ремаркето? От тук после може ли да изляза? Не. Сега ще излезем вън от камена, защото то е толкова дълго. Как ще го взема? Трябва е така настрани да го закачим. Първа. Обратно, моето момче. Първа, казах. Задна. С обратен. Сега така завием. Так. Еее. Супер. Първия път. Закачихме ли го? Закачихме го. Айде. Оп, тук да не отраскаме бронята. Леко, Гоше, леко. А, още един пич си идва. Идва да разтварва. Ей! Аре, бе! А, така. Да му даде малко зор. Той е супер голям, ама. Айде! Излизаме. Чакайте, аз тук забравях, че... Как ще стане тази маневра? Трябва да се изнеса повече. Знаете ли?
Аз май ще минай от тук този път. Ще изляза и ще заобиколя просто. О, не бе, брат. Как се нацепи този стоп? Просто ще направя една обиколка на града, защото този ляв завой не мога да го направя с такова дълго ремарке и ще го бъстисам. Надявам се навигацията да ме изведе правилния път. Ако не, ще направим и там едно такова, едно завойче. И ще излезем на правилния маршрут за нас. Воу. Доста съм натварен направо. Дай. А, така, навигацията вече не изкара. И най-хубавото е, че почва да се зазорява. Ето изгрев слънце. И ще може да виждате и ви, не само аз. Което ще е супер яко. Сега... Оп, светофара отзаде. Се забравям, че съм супер дълъг. Гледайте какво става. 60 метра камион. Е, така ще покараме малко. Няма никой на пътя. Я да бебитим. Направо ще ме чуят в Копенхаген, чак. Става велика тромба. Виж го пича, сега ще му бебитим яко. Първо ми каза да справя нещо на цена, което не трябва. Така, имаме 147 км до целта. Уф, нищо не виждам на среща, но това слънце ми пиче в... точно в очите. Хубаво, че правя ляв завой. Май ще караме по... не по магистрала. Сега. Тук ще излезем навънка. Да не свим знака. Браво. Завой за чудо и приказ. Ще караме по двулентов път. И ще е малко сложно. Ама няма да бързаме за никъде. Засилиме беше, да, точно така. Бе, какво прави четачки? F6. Не, искам да се ги справя. Чакай, бе, брат. А, така. Трябва да се оптимизирам още малко бутоните по волана. Защото... Абе, мое ли още в глобичка, бе? Защото имам до доста празни бутони и трябва да си ги направя с някакви нищеца още, да бърникам. Ай, това ще стане. Тук имаме 90. Я да караме с 90. Трябва да се настроя автопилота. Макар че не искам да карам на автопилот, имам такива хубави педали под краката, че е грехота да карам на автопилот с тях. Ей, това слънце направо ми изкара очите. Ей, тук поне за дърветата ще фърля малко сенка. То хубаво зазоряя няма, баш пак толкова реално. Пак няма никакъв трафик никъде. Интересно. Явно в Скандинавията има по-малко хора. Ще стигнем и до Германия там. Това прослов път, който ми написахте в коментарите, където има супер много трафик. Ще отидем някой ден там, ще се разкараме. Ама още ме е мрак да играя в Скандинавията и малко ще подсъкаме. Тук има 70. Дали има радар? Дали няма радар? Приятна изненада. Стана двоен пътя на две ленти. 90. Тука... А, знак. Ох, помислих, че горе има такова камера. Пък то се оказа знак. Може да се пробваме да играем и малко с ръчна скорост, знаете ли? За другия епизод мога да направим един експеримент. Да нагласим ръчна скорост на пътя и тук с тая ръчка да ги сменяме. Ама не знам дали няма да си потрошим камиона и дали няма да фалираме, ако направим това. Защото един път запробвах да играя с ръчни. Беше трудно. Макар че съм напълно наясно как се играе с ръчни скорости, ама... все пак. Бензиностанция има пред нас, ама ние като гледам сме пълни с гориво, тъй че тук има 70. Намаляй, а така. Намаляй чучо Гоша, защото пак ще издем ненужните глоби и пак децата ще останат без подарък. Защото вместо да купим на децата подарък, като се върнем от рейса, ние ги даваме за глоби.
какво ще караме с над превишението, ама... Така, затворени пътища, айде пак стана до Лентов. Ооо, искам сенник, искам сенник. То е по-лошо да караш нощем и да те заслепяват на дълги, отколкото както карам в момента на зазоряване. Да, пътя ще е такъв. Ту дволентов, ту еднолентов. Ако имаше трафик, ще е още по-яко, ама няма. Защото, ако има трафик и ако не се наложи да изпреварваме, ще изпреварваме 5 км просто. Като сме толкова дълги. За жалост, началото на епизода понесахме някакви щети и това ще ни се отрази на постижението. Защото ще се борим за колкото са мои повече точки опит. Да цъкаме. И да може да се развием най-сетне и да станем завидния 8-ми левел. И да може да се сменим кабината. Брутално, брутално ужасно светло е. Я да изляза малко вънка. Пак същата работа. Няма един човек. Сега тук ще правим някаква маневра, тъй че пак се прибрам в кабината. О, ние стигнахме. Това беше къс курс. Тук ще ходим надясно. Странна отбивка. Добре, сега караш наляво. Аз към надясно да завия, брат. Оле, оле. Тук пак излизаме. Хубаво, няма трафик. Тук пак излизаме извън камиона. Да може да виждаме долу-горе какво се случва зад нас. Защото сме мега дълги. Хубаво, че фарите още не работят, че трябваше на тях да вися. Сега една са ми са в насрещното. Свиваме. Оп. Добре. Екстра, няма щити, няма. Трябва да си изкарам големия клаксон на волана. Дали ако сложа още повече тромби, още повече ще се чува. Тук влизаме в града и намаляме, защото 100% има радар. Пичо, какво правиш, бе? Добре. Ти си пич и наблъсна. Викам, айди. Ще не стопи лагерите. Тие с малки кръгови, как са ги направили така? Минавам на косъм. Я сега да бъдем. Искам вътре в кабината. Защото ще изтървем завоя. Направо съм благодарен, че няма много хора. Леле, как ще го вземе този завой се? Дай пусни мигач. Чакай се. Абе, вие луди ли сте? Как искате да ви... докарам двойно ремарки? На косъм. Как искате да ви карам тук двойно ремарки, бе? Какъв магазин сте ви? О, плюс 20 опит. Това е готско. Дойде да ме посрещаш ли, по? Ай поне на... Ще няма да помогна. Но малко трябва да се скършим. Да ни оберем оградата. Оу. Уоу. Този пич мещо да се подпира там. Не е нужно. Щеш да е хубаво тук да дори малко да налегулира. Дай надясно, дай наляво. Оп. Аре бе, защо не го приемаш? Аре бе, маневро. Ай сега заден. Аре, маркетата ми с... Таковаха, скършиха. Добре. Почти го изправях. Леко с маневрите, че ще върши. Леко с маневрите, оп. Така. Сега ще го изнесе малко повече. Ей, как ще направите тук лампа, бе? Как ще направите тук лампа, бе? Ви, люди ли сте? Добре, ай, приемай ме. Що, спрял съм? Какво? В чертанята съм. Това е много гадно.
Гледайте какво става. Като черви съм. Оп. Айде малко така. Би трябвало да успя. Ай, можел. Тук направо се изпотих. Една хавлия трябва да се взема. Так, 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 так. Добре, аре, 8 левел. 8, 8, 8, 8. Уф, трябва да направим още една пратка. Сега ремаркето ни е зад нас. Затова... Даваме напред, не назад. Оу! Оу! Гадната лампа. Е, прибереме се в кабината и отиваме да търсим сервис, да си поправим щетите. Защото 5% лошо. 5% много лошо. Е, там има сервис. Оп. Айде. Там има и хотел някакъв пич стои, спи на хотела. Почива, явно се уморил. Ко правиш, бе? Спиш ли? Спиш? Ай, ще изстрелим сервиза. Тук ли се? Тук ли е сервиза? Да. Трябва тук да е. Да, ето. Супер. Оп. Стоп, стоп, машини. Стоп, машини. 2000 колко евро. Значи, ние взехме близо 5000 евро доставката, да даваме 3 половината за ремонта. Много нечесно. Сега отидем пак да видим някаква работа за нас. Трябва да направим още един такой, един тур. Хотел... Не искаме хотел. What? Така, драми, драги господа. Отиваме да се поправим отново. Защото 8% в оградата леш. Така е, така е. Като не внимавам. Като не си карам вътре в кабината. И гледайте какво става. Още 3 бона сега ще дарим най-малко. 4 бона даже. И какво направихме? От предната доставка само деца разкарвахме. Какво правите вие, бе? Закусвате ли, бе? Я влизайте да бачкате вътре. Ко ми скатавате тука? Няма да изключвам двигателя. Я ще се карам вътре вече в кабината и няма да се блъскаме толкова с много. Тук някакъв пич се приближава. Най-хубаво да го изчакаме. Макар че... Да, той си е с предимство. Давай, давай! Еми, що ми даваш? Път, чакай, че тук в той ръбче пак ще се дрънем. Я да му пуснем аварийките. Като пуснем аварийките, така му казваме благодаря, че напусна. Светофара е червен. Светофара е червен. Ай, зад мен имаш такова, бе. Нищо. Продължаваме напред, е там. Ще вземем. Здрасти, пич. Оп, не картата. Иска голямата тромба. Голямата тромба да му натиснем. Аре, бе, стофар. Аре, бе. Аре, бе. Давай той зелено вече. Е, няма никакъв трафик. Трябва да направят стофарите в играта да са умни. Когато няма никакъв трафик, да ме пуска на зелено. Я от 0 до 100 да видим за колко ще ускорим. До бензостанцията ще моля да дигнем 100. Лук ойл? Оле? А, не. Ойл ол. Еми 80. Добре, добре. Добре ускоря камионката. Сега, тук ще видим, ако има двойно, ще вземем двойно. Ако няма двойно... Отиваме да разкрием още от картата. Так, стоп. Товари за вас, товари за вас. Давай, давай, товари. Ууу, Швеция. Сега се отправим нагоре. Дървесина. Те са някакви тънки курчета. То се е много дълъг, бе. Къде е чак тя? Да го направим ли? Ай, ще го направим. Ама единично ли марке? Няма да го направим. Вземем двойното пак. Къде ще ходим? В Волжох. Някакво такова. Какво става? Да знам, питава нещо. Съгласихме се.
излезе извън камиона. Към пак ще е нужно да правим манерите. Може да го закачай така настрани. И директно да изляза от завоя. Малко ще е десен. Добре, ай. Айде, влака тръгна. Влака тръгна, дами, дами, дами и господа. Бягай. Бягай, че съм дълъг. Тук как ще се изнеса? Уоу, на косам пак. Почнах да им свиквам май. Просто е нужно малко повече да се внимава в завоите и постоянно да мислите, че сте много дълъг от заре. Сега тези знаци тук са малко опасни, защото... А, добре, в кръглото няма знаци. Екстра. Уап. Чакай, бе. Какво направихме? Защо така се сгъна? Мале, като огромна змия сме. Потнах знака малко, ама... Ще ми простят. Съм просто много дълъг. 72 км. Това ще е близко. Това ще е близко. Айде, Гоше, дай газ. Давай, давай газ. Пак няма никакъв трафик край мене, бе. Един се задава тук на кръстовището. И точно на кръстовището се срещнем. Я да му надуем тромбата. Добре, спря. Хубаво, че спря, защото ако не беше спрял, е така, пуф. Ще взема довиждане. Дали има тук радара? Се надяваме, че няма, защото пак караме извън ограничението. Айде да отпуснем гъста малко, айде. Пътя ще е красив. Макар и къс. Пътя ще е красив. Диви се. Защо ми светиш в червено? Пък ми покажи, види се. Аз не съм още влязвал в ограничението. Ей, поле жътва. От една страна се радвам, че няма трафик, от друга страна... Ще е забавно да има трафик. Ама не ми се връща пак в Германия, там много еднообразно. Тук поне малко текстурите са различни. Има неща, които мога да се видят. Оп, без исках мигач. Я да видим горилото как сме. О, имаме още много. Добре, защо трябва да ме губяте, бе? Кой измислил тия глоби, бе? Карам си, на никой не преча. Нито съм направил предпоставка за такова, за катастрофа. Те глобяват на хората. Отпуснем гъстъч, да няма някой рязък завой, да се кълдупнем. 112 ги поддържа камиона без никакви проблеми. Ма без. Оня ден на работа дойде едно много яко вово, обаче нямах много време да снимам. Шофьора бързаше и за жалост не можах да го снимам. А наскоро пак очаквам един голям камион, така че дойде ли? Сега, тук опасни маневри трябва да правим. Тук трябва да поим наляво. Някакъв пич. Не отрази. Пътя е широк и празен. Даже няма да изляза от кабина от този път. Уп. Айде. Абе, ние в този град едва ли сме? Що не ми го откри? Явно съм го открил. Май сме идвали тук. А, не, не сме. Ей, сега ми го откри. Почваме лека полека да дигаме процентите в картата и в постиженията си. А защо няма огледал там, бе? Я чакайте малко. А, така е по-добре вече. Отляво ми е голямото огледало, обаче отясно като няма огледало, не мога всеки път да се въртя главата. Лекичко, лекичко, лекичко. Хората спът, аз им бръпча тук с големия камен в 75. Много яко. Я да ги надуем тромбата. Ставайте, ставайте. Пъп. Ох. Направо си едно формула 1 карам, при шиканите минавам.
Оф, така пак гадни знаци. Гадни знаци и гадни завои. Няма да изкарам камион отвънка. Вече като имам гледалото долу горе, виждам. То пак гадният склад, че е на бутан, на най-навътре в града. И защо стофарите работят още? Оп, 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 оп. Спирай. Забелязал съм, когато съм с двойно ремарки, спирам по-бавно. Къде съм спрял? 7 метра преди стофара. Ап, идеалното паркиране. Трябва да вляза и там. Какъв пак ще е тънък момента. Вижте ги тия, къде се скатават с мотокара. Ей! Идвайте да ме разтварвате, бе. Ко чакате там, бе? Добре, бе. Али изпишем, ах, изписаме. Окей, окей. Мисля, че... What? А, бе, аз къде влезнах, бе? А, бе, аз не съм тук, бе. Леле. Голяма грешка направих. Аз не съм тук. Айде, стана тя тук голяма попара. Айде ще чакаме пича да мине. Стана голяма попара. Бягай, бе, тръпни същата с газа, бе. Ами да ми вибиткаш и да не ми вибиткаш. Съжалявам, ама. Малко напред. Оп, назаре. Оп, малко напред. Назаре, назаре, напред, напред. Съжалявам. Айде, минима, айде. Е, голяма работа. Човек да не се обърка и набиха му тук клаксоните. Сега тук как ще влезна? То смахна ли се зад мен? Ама, махнал се. Абе, вие не сте добре, бе. Какво е такива порталчета малки мазни да направите, бе? Аз как да вляза, бе? Как да вляза и да разтваря, бе? Вие луди ли сте, бе? Гледайте какво става. Ох, ще закача тук. Тук няма мога да свия. Като черви пак са гъна. Добре. Окей, справяме. Сега тук пак ще има лампа, нали? Как се знам, бе. Как се знам тия леко лампата. Добре, сега какво не харесваш? Какво не ти харесва в паркирането, бе? Тая игра взема да ма дразни. Как, как очаквате ви? Толкова малко пространство аз да изнеса тъпия камион. А, да, сега и ти ще дойдеш, а, нали? Ох, не дойде. Колко да го изнасям, бе? То стана, оле, мале. Направо не знам на коя посока да поема. Пълна излагация. Така ли, така ли? Няма гъни. Айде, пропускаме, не мога. Право. Окей, добре сме. Аре бе, приеми бе. Леко лампата. Как може така? Айде, последно опит. Така. Сега даваме на заре, какво стане. Тъпото ремарке пак се сгъна. Игра, мамецата ти.
Това няма мога да го паркирам. Ето тук, ако изляза, няма да ми дали да нацентър. Айде. Няма да псувам на английски, обаче ме се иска. А, не! Аз не съм го закачул, ле. В смисъл, аз само го махнах. Абе, искам. Добре, бе, нали ми изписваше да нацентър, ако неща да паркирам, бе. Искам да отида пак на хода. Така стана, оле, мале. Аха. Да. Заклещих се. Помощ! Помощ! Тук стана лютеница. Пълна лютеница. Ако имаш някой да ме навигира, ще ли да е лесно? Добре, бе, искам да спра. Просто... Не. Голям фейл тук. Голяма мъка. Те. Я да пробваме така, дали ще мога да обърнем. Къде би трябвало да стане номера? Аре бе, завие бе. Добре. Добре, завие. Просто искам да отида на хода. Чакай бе. Дали ще го пъсна? Не ме интересува. Няма. Никакви повече такива опити. Минус 9 опит. Направо се уморих. Чайте да погледна нещо. Добре, ти как го направят първия такова? Значи не е нужно толкова. Как се сгъна? Това пичеш ма на кеф. Гавра с камион, гавра с камион. Ай върти го ми сега, върти. Ай върти го ми де. Ще да върти го ми. Айде. Оп. Сгъсихме двигател, олег. Знаете ли какво? Аз много се уморих от тези маневри. Не знам на вас дали ви хареса, обаче аз фърлих доста пот. Сключваме камиона и ви казвам довиждане до следващия епизод. Аз бях мистър Джакпот. Дайте ми малко любов и сабскрайб в коментарките. Уу, бичава!